предсрочните избори са демократичен начин на изход от цялостна криза. До тази криза ни докара управлението на господин Борисов и на партията ГЕРБ. Събудете се! Събудете се! И няма нищо страшно в предсрочни избори. Много по-страшно щеше да бъде, ако имаше продължаване на насилието. И господин Борисов след вчера, с нощи, осъзна най-сетне, с закъснение, че единственото му лично и до някъде на партията ГЕРБ спасение, това е да си подаде оставката, защото иначе щяха да бъдат пометени. Търпението на хората свърши. За предсрочните избори има ясно разписани текстове в Конституцията и за отговорността на президента. И това е неговата отговорност. Тук не става дума за бягане на отговорност на БСП. Извинявайте, какъв другия вариант, за който говори господин Костов, това е парламента да сформира някакво правителство. Какво правителство? С 6% доверие в парламента. Вярвате ли на това? Че е възможно? Че е приемливо за хората? Не е приемливо. Хората трябва да кажат на изборите на кого имат доверие. Предстои ни много трудна кампания. Обществено трудна, защото ясно е, че ГЕРБ ще се опитат най-вече да замажат своето наследство, да го скрият, да се държат все едно, че те не са управлявали 3,5 години. Приготвили са и големи пари, и много други механизми, които изпробваха на президентските и на местните избори. С това сме наясно. Но и това няма да им помогне. В нашата платформа има много конкретни неща, които най-общи линии са насочени към това да се върне нормална държавност. Хората да почувстват увереност, че държавата работи в техен интерес, а не в нечии икономически задкулисни интереси. Прозрачна политика, социална отговорност. 4 години се разрушава, демонтира социалната държава. Кърпи се бюджета на гърба и за сметка на хората. Докарани са до отчаяние. В крайна сметка, защо не си зададете въпроса? Как така нямаше такива масови протести при никой от предишните правителства? Никое не е било съвършено от тях. Всяко правителство имаше своите слабости, грешки и отговорности. Но тук става дума, има паралел, да, но тук става дума действително за цялостно сриване на държавата, на икономиката, на социалния сектор.